Да си починете. Да си починем. Не работи, аз работя върху себе си. Да. Вие с какво се занимавате? С какво работите? Върху какво работите? Върху работене. А работите ли върху работата или работата работи върху вас? А на къде работите? На север. Тук сме на юг. Объркали сте си. Но вие сте много жизнерадостна госпожица. А работите ли върху смеха си? А смеха работи ли върху вас? А вие сте тук, за да му уморите от смях или?